сблъсъка между двата самолета на летище Ханеда в Токио. Записите от контролната кула показват, че пътническият самолет Airbus, почти 400 души на борда, е получил разрешение за кацане. Другата машина, тази на бреговата охрана, е трябвало да изчака отстрани на пистата, но вероятно не се е съобразила с нареждането. Захващаме се с темата, като поставяме основния въпрос, как е възможно за 90 секунди да се евакуират наистина близо 400 души. Затова поканихме в нашето студио Тодор Иванджиков, който е авиоексперт и на когото разчитаме обикновено в какви ли не ситуации. За щастие, тук може би има по-голяма добра новина, отколкото лоша. Да, има загинали, но как се случва така, че за 90 секунди, аз дори не мога да си го представя, могат да бъдат евакуирани толкова бързо, толкова много хора, 400 души близо, 379 пътници, ако не се лъжа. Да. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Здрава и спокойна година без такива инциденти. За много инциденти. Години, да. Живи и здрави сте и да нямаме такива инциденти. Да. Бих казал, че първо това е един голям късмет. Гледайка какво е станало, как е станало. И лошата комуникация между кули, самолети. Интересното е, че между двата самолета не е имало връзка също. Те са работили на лична частота, което е много странно за едно летище, за една писта. Два самолета на лична частота да се свързват. Как се случва обикновено? И че щяха да се чуят. Да. Има според мен поредица от грешки, които в крайния репорт те се отчитат. Човешки грешки ли се, извинявайте? Разбира се. Да, човешки грешки. Не мога да си представи как пилотите на големия самолет, който каца Airbus-а, не вижда на пистата, че стои самолет. Тоест, те са работили само на прибори. Малкият самолет, който на бреговата охрана, той не е оборудван с ADCB-Out, система, която да излъчва всяка секунда четане на самолет. Тоест, те не са го погледнали въобще при подхода да видят. Но да се върнем на това, което попитахте. Да. Аз бих казал, че това, ако не беше някъде в друга държава, може да не се получи толкова добре. Японците са доста дисциплиниран народ. Екипажът явно е доста добре обучен. В тази ситуация, в толкова време, кратко време, да реагират и да евакуират 380 човека, но пътниците, пак казвам, доста добре дисциплинирано да оставят багажите, да не вземат чанти, да си пречат и да слушат ясно командите, които са издавали стюардесите. Това е минута. Просто поздравления за тези хора, за този екипаж, какво са направили. Поздравления за пътниците, че не е имало този егоизъм, а просто са били като войници, следвали инструкциите на екипажа. Какви са правилата разписани, които разбира се, никой не му се иска да изпада в такава ситуация, но със сигурност има разписани правила, как се действа в не дай си Боже такава ситуация. Да, има на някаква авария. Има такива инструкции. Кабинният състав винаги е обучен за това нещо, както и в случая, че трябва да се работи с микрофоните, за да се инструктират. Още при създаването на ситуация те инструктират как да се изнасят хората през кои изходи, откъде трябва да минат. Имало е проблем с парзалка, което също е фактически и това е било допълнителен проблем за екипажа, който те едва ли са очаквали, но са успяли да ги евакуират за толкова. Аз бих казал, че и пожарната доста бързо е дошла, макар че не е направила много, при положение, че въобще не е била подготвена за този инцидент. Ако се върнем на другата посока, че какво прави бреговата охрана 40 секунди, този самолет стоял на писта и никой не реагира, че стои този самолет. Той, доколкото изчетох им последната информация, трябва да стои отстрани, а не да, там. Да, точно така. Той не е имал право, но тук вече ще се разбере после и при разчитането на черните кутии, които са DFDR и CVR, т.е. кутията, която записва параметрите на самолета и кутията, която записва звука. Какво говори екипажа? Такава информация ще им дадат. Чака се все още. Сега имаме само информацията от кулата. Те знаят какво се говори. Но вътре какво си говорили екипажа? Какво е ставало в момента? Какви заповеди са дали към стюардесите? Съответно стюардесите. Към това вече трябва само да гадаеме какво е станало. Какво си помислихте, като научихте за тази новина и след като видяхте и тези кадри? Защото те са невиждани. Първо, че си помислих, че си имали голям късмет. Може да са били много повече жертви, както катастрофата при Карибите при много години, когато пак два големи самолета и 600 колко жертви. 666 мисля, че бях жертвите. Тук голям късмет е, че малкият самолет е бил просто пометен от големия. Изблъскан, най-вероятно. И за жалост там са жертвите, където сзади капитан е оцелял. Въпросът е, че
едно земетресение, което преди два дена става, имаме 50 жертви, а тук може да станат много повече жертви. Просто Господ ги е опазил, да. Извода от това, което си говорихме до сега с вас, всъщност може би е хубаво да отправим и към пътниците за дисциплинираността, която трябва да имаме, когато сме в машината. Идвайки насам, точно това си мислех, че трябва така да кажем да на пътниците, българите и въобще всички, които ме разбират в момента, следвайте инструкциите на екипажа, бъдете дисциплинирани. В такава ситуация не мислете за вещи, мислете за хората, за себе си и за хората покрай вас. Следвайте инструкциите на екипажа. И дано не ни се случва такива ситуации. Дай Боже. Благодаря ви много. Удоволствие винаги, когато ни гостувате, въпреки че често гостуването ви е съпроводено от някаква такава новина. Да. Надявам се 24-та година да ни носи други позитивни срещи с вас. Точно така. Когато да говорим за хубави неща. Днес преди малко дадох по БНР интервю за Шенген и какво ще допренесе това Шенген за авиацията в България. Едно изречение. Изкушавам се. Какво ще ни донесе? В ефир сме още. Така, не знаех. Да, нищо. Ще донесе повече бизнес, по-малко такси върху стоките, които са в Шенген. Така. По-голяма свобода да летим от различни точки в България, не само от София, Варна, Бургас. Благодаря ви много. Всичко благодаря добро. Ви много. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден за днес. Бъдете с нас и утре точно в 9. Новините сега.